Ето защо хората избират такива имоти за свой дом. Защото това не е просто къща. Това е пространство, светлина, тишина и морски въздух. Получаваш къща с площ от 275 квадратни метра, двор 609 квадрата, 2 паркоместа и възможност за зарядна станция за електромобили, 5 спални, 5 бани и собствен двор, 62 квадрата тристранно осветен дневен тракт и 14 квадрата веранда за сутрешното кафе. Изпълнение с висок клас материали и безкомпромисно строителство. Алуминиево дограмашко с строен стъклопакет. Покачена керамична фасада с топлоизолация. Комплексът граничи с природен парк и съчетава близостта до морето с зеленината и уединението. Разположен е непосредствено до детска площадка и автобусна спирка и с бърз достъп до центъра на Варна. Това е инвестиция в качеството на живот и дом, който отговаря на всички изисквания на съвременното семейство.